Eu tô vendo sala na rua. Vou sala de um desfizado, até se escuta um espécie de vídeo ali. Tinha setor onde está o Cristal. E outra, vamos dar tudo, estava de sussisque nas. Esperando o chusto no nego tu присутствие. И ще продължим нашите размишления, Откровение, 16 глава, от 10 стих до края. Третият ангел изля чашата си върху престола на звяра и царството му потъмня. И човеците хапеха езиците си от Бог и похулиха Небесният Бог поради болките си и раните си и не се покаяха от делата си. Шестият ангел изля чашата си върху голямата река Ефрат и престанаха водите, за да се приготви пътят на царете, които идват от изток. И видях да излизат устата на змея и от устата на звяра и от устата на лъжепророка. Три нечисти духове, прилични на жаби, защото те са бесовски духове, които вършат знамения, отиват при царете на цялата вселена, за да ги съберат за войната на Великия ден на Всемогъщият Бог. Ето, и да като крадец, блажен он е, който бди и пази дрехите си, за да не ходи гол, да не гледат срамотите му. И събраха ги на местото, което се нарича по-еврейски Армагедон. И седмият ангел изля чашата си върху въздуха и произлязоха светкавици и гласове и гръмове и стана силен труст. И видях завалях град, принесе се с огън и Бог си спомни за великият Вавилон да му даде чашата със виното и яростния си гняв. И всички острови побягнаха и планите се изместиха. Едър град, тежък около един талант, падна и върху човеците. И човеците похулиха Бога поради язвата от града, защото язвата от него беше твърде голяма. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за днешния ден, който преминава отче благи. Благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. Благодарим ти за словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим отче благи, разкрива ни словото си, да го разбираме и да вършим онова, което научаваме от твоето слово. Ние ти благодарим за твоят възлюбен син, нашия Господ Исус Христос, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Да умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. И ти благодарим, че ти си ни разкрил тези чудни неща от твоето слово, за това, че Господ Исус Христос понесъл нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе в слава и царува до вечни векове. И ти молим, отче благи, в неговото име да ни ръководи с духът си, да ни даваш мъдрост, онова, което върши в нашия живот, да бъде запрославано за твоето име. И желаем, отче благи, да изявим чудната благодат
което ти ни даде чрез Твоят възлюбен Син и ни чете в Словото Си, че ще поручим благодат върху благодат, като законът бе даден чрез Мусея, а благодата и истината дадоха чрез Исус Христос. И ти благодарим, че ни даваш това знание чрез Твоето Слово и ти се молим да ръководи с Духът Си всичко, каквото вършим в нашия живот, да бъде наистина за прослава на Твоята слава, на Твое чудно дело, което Ти си извършил чрез Своят възлюбен Син, че Ти ни изтръгна от грехът, че Ти ни излече от тината на греха, че ни поставя в Твоето царство на светлина, на радост, на мир. Ние Ти благодарим, Отче благи. И Ти се молим да благословиш всеки един от нас, идваме с желанието да бъдем наистина Твои синове и дъщери, които да вършим Твоята воля. И затова ни се нуждаем да ни изпълваш Духът Си, да ни ръководиш, да ни наставляваш, да растем благодат истина, да бъдем наистина, както Ти казваш Словото Си, изява на славата Твоя. Да бъде всеки един от нас верен Твой свидетел. Люди, които си придобил чрез кръвта на Твоя възлюбен Син и си ни поставил да бъдем свидетели за това чудно благословение и спасение чрез вяра в Господ Исус Христос. И затова ни ги се молим да ни продължаваш Духът Си, да действа със Святия Дух в нашата страна. Ни желаем спасението, Отче благи, на нашия народ. Господи Исусе, ние сме част от Твоята църква. Но ние сме част и от този народ. И Ти си ни призвал, Ти си ни извлекал от тината и си ни оставил в този свят, между този народ, да изявяваме Твоята благост, Твоята благодат, Твоето велико спасение. И ни се стъпваме за нашия народ. Не желаем Негото спасение, Отче Боже. Но това стане чрез действието на Твоя свят Дух. И затова ни говорим, излей този Дух на покаяние, да осъзнаем състоянието си и да се обърнем към Тебе, да наистина да настъпат освежителни времена от Господа за нашия народ. Благодарим Ти за всичко, слава на името. Благослови според Твоята благост, според Твоя, всеки един от нас. Моля се за болните, слабите, немощни. Моля се за тези, които са искали да ги помни в нашите пътя благи. И ги оставим всички пред Твоя благодатен престол. Молим Ти се, действай с Твоята благост за прослава на Твоето име. Благослови домовете ни, Отче благи. И Ти се молим особено за тези домове, които са разделени. Ние имаме близки на сърцата си, които са далече от Тебе, Отче благи. Наши синове, дъщери, наши майки, бащи, наши брати и сестри, наши близки, роднини. Молим Ти се, действа с нашите домове чрез Духът Си. Отворим истината в Своето Слово, да разберат, че пътят чрез вяра в Господ Исус Христос води във вечен живот. Но пътят далече от Господ Исус Христос води в погибел. Но и Ти благодарим, Татко благи, че Ти действаш в нашите домове, приличиш людите при себе си и затова ни оставяме домовете си, църквата си, всичко в нашия живот пред Твоя благодатен престол, в Твоите ръце, Господи се. И Ти се молим, действай според Твоята благост, според Твоята милост, за да се прославиш чрез живота на всеки един от нас. Благослови ни според Твоята милост. Това молим в името на Господ Исус Христос, комуто бъде слава вовеки. Amém. Amém. Апостол Ян почва да разкрива тези наказания чрез тези чаши, които държат седемте ангела. И каза, петият ангел изля чашата си върху престола на звяра и неговото царство потъмня. Бог показва, че всички онези усилия,
които ще прави антихриста и вярат, че измеят да дадат онова благоденствие, което е необходимо и обещано, че Сатана ще извърши всичко това. Виждаме, че всичко потъмнява. Людите вече разбират своите грехове, които са вършили, но не се покаяват, не признават, че са извършили тези грехове. Защото ние вече почваме да понасяме последствията от това глобално затопляне. Ако сте следили пресата преди може би 30 години, много учени предсказаха, че след 30-40 години ще бъде голямо затопляне, защото озоновата дупка се разширява все повече, но човеците са дадени за придобиване на материални блага и трябваше да вземат решение да може да се намали това затопляне чрез нашите действия. И сега си спомням, преди може би 10 години имаше в Манила, това е в Хавайски острови, едно събиране на тези дипломати от всички държави, какво да направят, за да се намали това затопляне от човешките дейности. И там един художник, карикатурист, представи един разговор, който той имал с един дипломат, който присъствал на това събрание, защото имали представители от всички държави. И той го попитал, какво се правите? А дипломатът отговорил, бих искал да задам един въпрос на Бога. Ама ме е страх, казва. И какво искаш да го запиташ? Като си толкова всемогъщ, защо не направиш, защо не правиш нещо да се подобри животът на земята? Еми хубаво, казва художник, защо го не зададеш? Ами страх ме, казва. Защо? Да не ме попитай до нещо. Защо? Какво може да... Ами като съм не дал толкова с възможност, защо вие не правите нещо? Да, толкова възможности, а нищо не правим. Що? Защото сме вдадени за печалба. За печалба. И точно това ни разкрива тук словото. Излезоха три бесовски духове от змеят, от звярат и от лъжепророкът. Искам да обърнете внимание на това лъжепророкът. Змеят и звярат са въплъщение на Сатана, но лъжепророкът е този, който лъже света. Имаше един брат, Руснак. Срещахме с него. После беше още жив. И той казваше, той е лъжепророкът, каза. Спомнете ли си, с агнешки рога, вид на агни, а действа като змей, казва. Говори като агни, а действа като зярвика. Това е лъжепророкът. Излиза какво? Ами точно това замества. Това е просперитет. Жабата преди години беше издавна на една брошурка. Седемте
смъртни грехове и там отваря сърцето на човекът. И тези смъртни грехове, представени от някаква звяр, а жабата представена на любовта към парите, любосъжанието. И тези зверове, подобни на жаби, подмамват човеците да към пари печалбат. Това е основното стремеж в нашето време. Печалбата. Всички се интересуват печалбата. Нищо друго не го интересува. Печалба се има ли. И точно това подмамва лъжепророк. Вие трябва да бъдете богати, вие да просперирате, защото сте християни. И тук се мъква една измама. Ако ти си предопределен за спасение, ти трябва да бъдеш богат. Трябва да бъдеш богат. Това е един от знаковете, които ти разбираш и предопределен за спасение, защото си богат. И това е подмамата, печалбата. И къде и събира тези бесовски дъхове? Ако следите събитите, знаете ли местността, долината Бека? Преди няколко години се съобщаваше, че там се събират от армии Бека. Това е близо до Армагедон, Мегидо. Местността Мегидо. Ар, височина, хълм. Мегидо е именно тази местност. Височината, хълмът на Мегидо, това е свързан с кръвопролитие. Тази местност е много свързана с големи битки, бивши кръвопролити. Там загива един цар. Мисля, че беше Йосиф, когато отива да се бие с Нехао, фараонът, който идва да се сражава с вавилонският Навуходоносор. Въпреки предупреждението, Нехао го казва: не искам пред теб да се би. Целта ми е да се срещна с Навуходоносор. Нямам нищо общо в себе. Но Йосифът не отказва да се отдръпне и загива там и го премести. И именно той е свързан с това, тази битка е приема. И затова се приема, че тази местност Мегидо е местност, в която се пролива много кръв. И точно това име е вземено в откровение, да каже, че на този връх, на тази хълм, Ар Магедон, ще стане последната битка, а затам се събират всичките царе. Каква е подманката? Печалбата, парите. Откъде ще? Да се ограби всичко това, което има в Израиля. Някои съвремени които се занимават с аграрните политика и земеделието, казват, че дъното на мъртвото море е пълно с много торове, които са необходими за земеделието и те могат да задоволят целия свят, защото тези опустошения изсушават земята и всичко ще иска да от тези торове да може да подхранва земята, да придобива голяма реколта от земните. И това ще бъде примамката. И точно това нека,
четири песовски духове, които подмамват целият свят да граби онова, което е без пари и събира там в тази место Армагедон, последната битка. Но преди да стане тази последна битка, последният ангел, който излива и става земетресение, разделя се земята, разделя се падащите градове, но най-голямото наказание, което е именно големият град. Спомняте ли си битката, която води пророк Навин? Елон, когато Бог хвърля отгоре камъни върху тези народи и продължава, казва историкът, че ангелите, Бог с тези камъни унищожил повече народ, отколкото Исус Навин. И този град, който ще бъде върху целия свят, е с големи камъни. Град, един талант, това значи 35 кг падат отгоре, парчета град. И това, каза, беше най-голямото наказание. И въпреки това, казва, людите не се покаяха, не признаха, че са грешници, че вършат престъпление. И така, тези неща ще стават. Ние виждаме, че става затоплението. Петият ангел, казва, под слънцето започва да пали, да гори, а не само упава нас, но изсушава и земята и тя не дава своята продукция. Преди години брат Васил Ангелов каза, ангелите създават обстоятелства, които ще бъдат като наказание върху людите. И ни точно това виждаме. Първият ангел, втори, трети, значи четвърти, вече и пети, горко за последните наказания. Тези ние виждаме, че те все повече и повече стават по-големи. И ние трябва да бъдем благодарни на Бога, че Той пази людите си. Преди да започнат тези изпитания, наказания, какво беше това? Спомнете ли си? Бог каза, гледа глас от храмът. Преди да започнат да изливат тези чаши, ще мине ангел, който ще бележи людите, които се боят от Бога. Вярващите биват белязани, че да не се докпират до наказанието до светиите. И имаме подобно нещо, което преди разрушаването на Ерусалим, ако четете книгата на пророк Езекиил, там ще видите, че Бог преди да започне разрушаването на Ерусалим, бележи своите люди да бъдат запазени от всичко това, което се случва в градът. Какво ни казват? Че Бог се грижи за людите си. Каквото ще да става, Господ царува. Той управлява. Той се грижи за своите свети. Какво си иска от нас?
Какво казва апостол Павел за настойниците? Ние сме настойници на Божията благодат. Спомните ли си? А за настойниците иска да бъдат верени. Друго нищо. Нищо друго. Да бъдеш верен на благовестието. Да бъдеш верен на Господ Исус. Да оставаш принципите на царството. Това е което е Бог. Оставяме принципите на царството. Не се интересува какво става света. Светът ще загине. Целият свят ще загине. И всичко, което е в него. Но принципите на царството ще останат. Защото те са за вечността. А Господ иска да бъдем верни. Като настойници, Бог да не благослови. Да оставяме. Той се грижи за всичко от нас. А той се грижи повече, толкова вие мислите, че се може да се грижите. Той се грижи повече. И ако погледнете в живота си и проследите, ще видите, че е така. Че Бог прави много чудни неща и ви се очудвате. Ама защо става така? Ами Бог се ни грижи. Той знае каквото трябва. От нас иска да бъдем верни. Верни на благовестието. Верни на благовестието. Верни на принципите на Божието царство. Да се пасим от грехът. Ама, казал така, то си негов проблем. От нас иска да бъдем верни. Бог да ни благослови, да устояваме и да бъдем свидетели за това чудно благовестие. Амин. Баща наш небесен, сърдечно сме ти благодарни за всичката твоя благост. Милост за непрестанната грижа, която имаш към всеки един от нас. Благодарим ти за тези истини, които ти ни дава чрез своето слово. И ти се молим се, Отче Благи, чрез своята благодат да ни ръководиш през останалите дни на нашия живот, за да бъдем за прослава на твоята слава. Благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бог Отец, общението ръководството на Святия Дух, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чедата ни, с църквата си на това място и с цялата църква Христова по целия свят и в нашата страна. Сега и през вековете на век. Амин. Амин.